И здравейте хора, аз съм Петър и добре дошли в третото ми видео в канала. Днес, както сте видяли от заглавието, ще играем на Suicide Guy. Отново сме с Станчо и сигурно пак няма да го чувате, понеже сега сигурно ще го чуете. Искам да се извиня в миналото видео, че микрофонът беше малко по-зле, просто не видях, че е малко по-близо до мен и затова беше така. Имате здравей от Джери. То ми бутна микрофона, дано да е добре. Предлагам направо да преминаваме към клипа. И както виждате хора, вече сме в играта. Бях на настройките, за да оправя звука, да не е толкова силно, намалих го. Цъкаме старт. Добре. Прозяваме се. Легнах да спа. Сънувам ли паднаха ми снимките? Сънувам ли? Ще ви превеждам долу какво пише. Добре. Аз съм на покрив. Целта на играта е да се самоубия. Добре. Имаме кошчета и виждам, още сега виждам какво трябва да направим. В смисъл по рампата. Имам статуетка горе. Трябва да я взема, май. Ко се чува? Нищо се дрънка. Добре, трябва да го взема. Ай. Добре. Аз видях, че мога да взема... Не можех ли да взема? Не, май не мога. Този диван да го избутам освен. Да вземем някакси статуетката. Добре, аз се качих. Тези статуетки сигурно ще ни са полезни по-нататъка. Това е някакъв як град. Мога ли да скоча от тук, а не от рампата? Ще скоча от рампата. С shift аз не бягам, а ходя бавно. Странно. Добре. Станах. Така. Вижте снимките отзаде, вижте го това. Бие бира. Оригва се едно хубаво. Изпусна бирата. Сигурно сега ще има някакъв кошмар заради бирата. Аз съм готвач. My beer is falling to the floor. О, не! Трябва да се събудя възможно най-бързо. Мога да хвърлям работи. Warning! Предупреждение! Шапката ми. Мога ли да я сложа? Аз наистина я сложих. Някаква турбичка. Добре. Ядене. Имам престилка. Не мога. Бургери, сода и лед, картофен чипс. Добре. Трябва да се събудя. Това явно е първо ниво, като гледам аз има табелка. Отвънка има бира. Такова. Добре. Първо ниво.
Добре, в някакъв влак сме. Има куфари. Мога ли да ги отворям? Не. О! Купе. Добре. Това Activate Object? Да. Той го разбра. Насам мога ли? Не мога. Ще падна, бе. Добре. Целта е да умра, обаче трябва да вземем статуетката. Трябва да има... Мога ли да отида при контролния панел? О, тук май няма да се кача. Добре, ще дам напреде. Мога ли да карам влака? Сигурно сега трябва да скоча пред влака. Най-вероятно, но... Моля да клякам някакси. Контрол. Контрол. Добре. Добре, не мога да скоча пред влака. Трябва да сляза от влака. О, сянката ми. Принципно скоростта би трябвало да ме убие, ако скоча от тука. Но... О! В дървото! И аз не умрях. Може би трябваше да се возя. О, това е фалшив удар. Те идват влакове. Ясна работата. Представяш ли се? Добре, ами ако си тръгна, примерно. Не. Минахме и първо ниво. Чуваме към второ. Това спира музиката ли? Да, това спира музиката. Мен ма радва. To grab items, press E. Той го разбрах. Добре. Трябва да се кача горе. Сега първите нива май са туториали. Две. Не също така. Много силни ми се сториха ефектите. Понамалих ги. Ето с контрол са кляка. Ти го разбрахме преди малко. Сега го взимам. И го задържам, за да го фърля. Може би трябва да го фърлим тука. Мога ли да... Не. Как са се? Че не мога да тичам. To throw item, прес... Аз мигам. Добре, за да фърлям работи, тук има ръчка и вече знам какво трябва да направим. Добре, 1, 2, 3. Добре. И... Вече опит! Yes! О, мигнах в последния момент. Отиваме към трето ниво. Така, в някаква космическа станция сме. Статуетка. Те статуетки още не знам къде се събират. Така. Тая врата е лилава. Значи синята се отваря. Лилавите не. Май вече знам какво трябва да правим. Трябва да го насоча към това. Към тази звезда. Тя май... слънцето ми подсказва на къде е ли. Тя е нагоре. Чакай. Чакай, спри. Не.
Добре. Дай нагоре. Така. Някъде. Хоп, чакай. Хоп, спри. Дай напред. Ама... хората... Трябва ми този бутон за да дам напред. Добре. Тук пак няма да вляза. Между другото не съм цъкал контролто, само си клекна някакси. Паркур! Добре. Аз трябваше да следвам! Аз съм трябвал да следвам кабела. Ако падна няма да се кача на. Аз съм отгоре. Май не трябва да бъда горе. Добре, бутона. Пускам. Това почва. В смисъл... Пачка ли сега? Не пачка ли? Много шумно. Право ми пробива ушите. Има купче, което очевидно къде трябва да бутнем. Сега трябва да бутна и тези. Те са заедно. И сега трябва пак да се направим. Бягай, това е много шумно. Тъй. Да, още не мога да се отваря. Добре. Сега бачка. Къде е слънцето? Май. Ето! Дай му! Вау! Много е силно! External temperature over 3000 degrees. Това ме изпържи жив. Както и да е, хора, мисля да спираме до тук. Ако искате да продължа с тази игра и да направя втора част на това видео, пишете долу в коментарите. Наядох се много хубаво. Пишете долу в коментарите дали искате втора част на това видео и да отидем да вземем бирата. Така, четвъртото ниво е някаква статуетка. Няма да го покажа тук, въпреки че можеш да го видите от YouTube или някъде. Ще е интересно аз да го изиграя. Не ми показва какви ще са следващите нива. 19. Това е някаква делукс версия, четох. В смисъл някаква VIP версия. С повече нива, глупости. Това ще бъде този клип, приятели. Това ще бъде за днешния клип, приятели. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е било забавно и искате втора част на Suicide Guy, пишете долу в коментарите, харесайте този клип и се абонирайте за канала Скамбанка, за да не изпускате следващите видеа. Направим ли 1000 абонати, ще закачим плей бутона, custom made плей бутона, ето там отзаде под календара, за да се вижда специално какво сме постигнали. Ето го и custom made плей бутона, който ще закачим отзаде. Показах ви в първото видео, но ако не сте го гледали, ето тук пише презент и ще напиша името на канала P3T0 за постигане на 1000 абоната. Браво, маняк! Ще го закачим и ще стои като трофей, за да покаже колко сте мощни. Абонирайте се за канала Скамбанка, харесайте видеото, пишете някакъв коментар, споделяйте с който искате и чао!